Трябва да спечели най-много медали от всички клубове, но остана втори в комплексното класиране след Астери Варна. Възпитаниците на треньорката Татяна Митева завоюваха 15 отличия, от които 8 златни, 5 сребърни и 2 бронзови. Виктор Христов подобри националният рекорд на 50 брусти, изплувайки дистанцията за 39 секунди и 14 стотни. Христов подобри републиканския рекорд на 200 метра съчетално плуване с време от 2 минути 41 секунди и 42 стотни. Талантът е първи на 200 метра свободен стил, 50 бътерфлай и 50 свободен стил. Победих всички, спечелих 7 златни медала и направих 2 лични рекорда и направихме заедно 2 отборни. Подобри ли личните си постижения на някои от дисциплините? Аз подобрих всички лични постижения на всички дисциплини. Какво си пожелаваш за напред? Нямаш конкуренция в тази възраст в България. Желавам си да поставям още повече рекорди и да са по-трудни за подобряване. Христов бе част и от двете щафети на Триана поставили нови национални рекорди. На 4 по 50 метра свободен стил Виктор Христов, Константин Михайлов, Тодор Господинов и Александър Иванов фиксираха хронометрите на 2 минути 9 секунди и 61 стотни. На 4 по 50 метра смесена щафета старозагорци също с нов национален рекорд, след като изминаха дистанцията за 2 минути 26 секунди и 35 стотни. Аз съм доволен от себе си. Можем и повече... Можем и още по-добре да вървим все по-добре и по-добре. Ти на кои постове плува и изненадан ли си, че подобрихте републиканския рекорд във вашата възраст? Изненадан съм и аз плувах гръб и крол. Александър Иванов, освен като част от щафетата, спечели медали и в индивидуалните дисциплини. На 200 крол взех второ място, на 50 бътерфлай пак второ място и на щафетите първо. Константин Михайлов се класира втори на 200 съчетално и 50 брусти, трети на 50 бътерфлай. Състезателят на Триана сподели, че не е изненадан от първите места на щафетите. Очаквах много. Ти на кой пост плува? На 4 по 50 крол бях трети пост, а на съчетаната щафета бях втори пост. При момичетата в индивидуалните дисциплини Диана Караминкова е трета на 200 съчетално плуване. Състезателката бе част и от щафетата на Триана, която спечели златен и сребърен медал. Подобри ли някой от времената си представителката на Старозагорския клуб? Не подобри, за съжаление. Имаш много силни състезатели и затова не можах. Чакваш ли първото място на щафетата? Ами да, то ние в София бяхме спечелили и се очакваше да бием Астери. Какво си пожелаваш за напред? Ами за напред си пожелавам още повече медали. Диана Караминкова, Магдалена Методеева, Любомира Димитрова и Симона Степанчева спечелиха златото в щафетата на 4 по 50 метра свободен стил и сребърни медали на 4 по 50 метра съчетано плуване. Доволна съм. Много се радвах, когато момчетата направиха рекорд и бях много щастлива. Амбицирани ли сте да постигате и вие на щафетите рекорди и първи места? Да. Какво си пожелаваш за напред и кои ще са основните дисциплини, на които се опиташ да спечелиш първи места? Ами основните дисциплини, които се опитам за напред е 50 бруст и 200 крол. От 12 до 14 юни ще се проведе и държавния шампионат за деца до 11 години в Сандански.